Здравейте на всички! Както всички знаем, WhatsApp е често използван инструмент за комуникация, затова е много важно да направим резервно копие, ако не искаме да загубим нашите WhatsApp данни, като снимки, история на чатове и т.н. Много от нас решават да прехвърлят своите WhatsApp снимки на компютър. В днешното видео ще ви покажа как да направите това. Метод 1. Използване на iCloud за прехвърляне. Преди да започнем, уверете се, че WhatsApp е активиран в iCloud. Следвайте тези стъпки, за да проверите. Отидете в настройки. След това натиснете върху вашия Apple ID. Отворете iCloud. Превъртете надолу и намерете опцията WhatsApp. Активирайте я. След това отворете WhatsApp. Плъзнете наляво върху желания чат. Изберете още опции. Натиснете експортиране на чат, изберете прикачи медия. След това запази във файлове и изберете iCloud Drive. На компютъра отворете iCloud.com и влезте със същия Apple ID, който използвате на вашия iPhone. Кликнете върху iCloud Drive, където ще видите zip файл с вашето WhatsApp съдържание. Изтегляте го на компютъра. След като изтеглянето завърши успешно, zip файлът ще се появи на работния плод и така вашите WhatsApp снимки ще бъдат успешно запазени на компютъра. Ако не искате да използвате iCloud, преминаваме към следващия метод. Метод 2. Използване на USB кабел. Първо, свържете телефона с компютъра чрез USB кабел. След това отключете вашия iPhone, като въведете паролата. На компютъра отворете File Explorer, отляво намерете вашия iPhone, кликнете два пъти върху Internal Storage и изберете папката, която искате да прехвърлите. Плъзнете я на компютъра, чрез drag и drop, и изчакайте прехвърлянето да приключи. Времето за прехвърляне зависи от големината на папката. Метод 3. Прехвърляне чрез имейл. Ако ви е трудно да използвате предишните методи, можете да опитате да прехвърлите снимките чрез имейл. Отворете WhatsApp. Изберете чата, който искате да експортирате, натиснете експортиране на чат. Изберете файловете, които искате да прехвърлите, въведете имейл адреса, на който искате да ги изпратите, и натиснете изпрати. Метод 4. Използване на WhatsApp инструмент за архивиране. Най-практичният начин за възстановяване на WhatsApp снимки е чрез инструмента iMyTrans. Нека видим как работи. Първо изтегляте iMyTrans на компютъра, кликнете върху Restore /Export WhatsApp Backup в долния лев ъгъл. Изберете резервно копие от списъка и натиснете Restore to Device. Ще се появи прозорец с въпрос дали искате да прегледате резервното копие преди възстановяване. Можете да изберете дали да го прегледате или да пропуснете тази стъпка и директно да продължите. Свържете вашия iPhone с компютъра, когато сте готови, отключете устройството и изберете Trust This Computer. След това натиснете Restore, процесът ще започне. Просто изчакайте процедурата да приключи. Времето за възстановяване зависи от размера на данните, които възстановявате. Това е всичко за днес. Ако видеото ви е харесало или сте научили нещо ново, харесайте го и оставете коментар. Ще се видим следващия път.